Здравейте хора, завръщам се в канала с едно ново видео. Днес ще ви представя 10 факта за храносмилянето, от които ще ви се отяде, затова не препоръчвам да не ядете по време на видеото. Както и да е. Ако видеото ви хареса, не забравяйте да се абонирате и харесате видеото, знаете защо, нали? Безплатно е и има вкусна тофта. Факт 1. Храносмилането започва още преди първата хапка. Когато само помислим за вкусна храна, тялото ни започва подготовка. Селюнчените жлези се активират и започват да произвеждат слюнка, която съдържа ензима амилаза. Той разгражда въглехидратите още в устата, което е първата стъпка от сложния процес на храносмилане. Така че дори ароматът на печено пиле може да стартира процеса. Факт 2. Стомахът е изключително киселинен. Стомашната киселина има pH между 1,5 и 3,5, това е толкова силна киселина, че може да разтвори метал. За щастие, стомашната лигарица е защитена от специален слой слуз, който не позволява на киселината да я увреди. Ако този слой бъде нарушен, може да се развие язва. Факт 3. Чревният тракт е по-дълъг от ръста ви. Ако разпънете целия храносмилателен тракт, от устата до ануса, той би бил около 9 метра дълъг при възрастен човек. Това огромно пространство е необходимо, за да може храната да премине през всички етапи на разграждане и усвояване на хранителните вещества. Факт 4. Червата съдържат милиарди бактерии. В червата живеят трилиони микроорганизми, известни като чревна микробиота. Те играят ключова роля в храносмилането, като помагат за разграждането на фибрите и синтезират някои витамини. Балансът на тези бактерии е важен за доброто здраве, както физическо, така и психическо. Факт 5. Дебелото черво абсорбира вода. Основната функция на дебелото черво е да извлича водата от остатъците от храната. Колкото повече вода се абсорбира, толкова по-твърди стават изпражненията. Ако не се приема достатъчно течности, това може да доведе до запек. Факт 6. Храносмилането е бавен процес. Цялото пътуване на храната през храносмилателната система може да отнеме между 24 и 7-2 часа. Времето зависи от вида на храната, мазнините и протеините се смилат по-бавно от въглехидратите. Факт 7. Панкреасът е фабриката за ензими. Панкреасът произвежда голямо количество ензими, които се изливат в тънките черва и разграждат белтъци, мазнини и въглехидрати до по-малки молекули, които могат да бъдат усвоени от организма. Без тези ензими тялото ни не би могло да извлече енергия от храната. Факт 8. Жлъчката е важна за разграждането на мазнините. Жлъчката, произведена от черния дроб и съхранявана в жлъчния мехур, действа като естествен емулгатор. Тя разбива големите масни капчици на по-малки, което улеснява действието на ензимите и прави усвояването на мазнините възможно. Факт 9. Стресът влияе на храносмилането. Когато сме под стрес, тялото отделя хормони като адреналин и кортизол. Те могат да забавят храносмилането, да причинят подуване, газове и дори болки в стомаха. Затова е важно да се храним спокойно и да намалим стреса в ежедневието си. Факт 10. Храносмилането е свързано с имунната система. Около 70% от имунните клетки се намират в червата. Те защитават организма от вредни бактерии и токсини, които могат да попаднат в храната. Здравата чревна флора е ключова за силната имунна система. Благодаря, че гледахте. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и харесате. И между другото на 5000 абоната ще си покажа лицето. Това беше от мен хора, чао и до следващия път.